И пак Здравейте, ние сме отново тук. това е Тони. Окей, и започваме мапа, която още няма име. Да. Така, да. Мапа е направена от Dark и... Creeper 13-14, т.е. аз. Да, сега не мога да Да. мина. Аз вече го минах един път и Тук видях. той е парцеляк Skylands, гледа само. Я му отпе, бе, аз го минавам, бе. Така, браво на мен. Добре, много. Така. Окей, много съм добър на джъмп, няма що. Браво, бе, ти си върховен, бе. Той го добави Skyland, бе. Аре, бе, как се минава това, бе? Много лесно. Това е супер лесно. Гледай, Skylands. Добре, не е много лесно, ама пак се минава. Злати мастер нещо рейчва. Окей, това го скочи. Окей, много съм добър, направо. Трябва ми дадете Нобелова награда за джъмпене. Да ми дайте златна. Така, за сега Злати, за сега Skyland изоставам. Чакайте, бе, идиоти. Изчакайте го, бе. Тук Бавно. всички парцеляци играеме. Ари, На Skyland. джъмпове. Давай. Тук е много Окей. лесно. Добре, давай, минава. Тук мисля, че е най-много лесно. Злати, изчакай го, да. Добре, ето не дойде ли? Тук е много лесно. Да, брат, много лесно. По първия път. Аре, Опа, чакай. Супер лесно. Ето го Skyland. Пристига. Аре, идваш, браво. Сега аз съм първи. Аз съм първи. Добре, то го мина, бе. Да. То го мина. Знам, че е Окей, давай скачай. Не. Всъщност, Сега тук има логическа задачка. Така, да. логически Аз стачка. се направих, аз вече съм на... Добре, аз забравих коя врата е. Аз съм там, дето е бонус джъмпа. Дето има бонус. Окей, ето тук има нещо. Трол, окей. Skyland ти откри. Трол на Хани. Да, е много лесно. Аз вече Много съм лесно. най-горе. Аз първия път я открих, ама исках да видя и в другите какво има. Добре, ето тук ще използвам флаш, защото са само стълби е тъпо да ви скача. И аз така. Това не мога да го мина на... Окей. Оп, айде. Ау, Да знаете, че съм много зле на джъмп, по принцип. човек, кафето... Аз съм Как е това толкова прото. голям? Какво викаш? Какво викаш, Sky? Какви са тези плотове, бе? Не знам. Те плотове са мега гигантски. Ето тук има някакви слортове. Сега трябва да скочите долу. Skyland, изчакай го долу, Злати. Или излитра. Аз малко реч куитнах. Литнах, окей, няма нищо. Случва Не, се. аз съм там, дето е влакчето. Окей, И значи, аз съм влакчето. падам. Чакайте да се Не взема. оцелих в водата. Аз малко читвам, ама... В смисъл, вече като съм го минал. Малко ивент. Не ми взимай количката са. Sky, взимай. Аз вече съм там, моня джъмп. Някой да добави Sky. Сложете количка. Някой му слуша количка, окей. Крипър, добави ли го, бе? Сега го добавям. Тук е малко повече. Опа, фак. Готово. Но аз се бъгнах с някаква количка. Така, чупи. Аз вече съм на моня джъмп, дето е... Стига, Какви сте колички? Аз вече съм след джъмпа, дето е след влак. Тук е Моня джъмп, дето като минеш влак. Окей, мисля, че съм... Това под земята съм го правил аз и Крипър. Това по земята беше много яко, видяхте. Стига, Добре, някаква количка ми спря количката, ето. Защо Сега разад? ще я щупя. Чупих я, айде. Какво разад, бе, човек? Така, бе. Окей, това е остатъка от джъмпа. Така, джъмпа може би ще бъде още Сега ще усъвършен. видиш Sky. Добре, пак не са там, че ми пречиш. И сега идва най-реч куитовата част, която не е Аз вече съм там на края на мапа. Как си направил, бе, човек? Това го правихме заедно. Стига, Стига, Стига. аз вече съм там на края на мапа. И избирам тази страна. И winner. Good job. 400 диаманти. Стига,
Ама и ти си Енчантната броня подказал и все някакви мечове. Добре. Искам Тук да гледам, аз съм спектейтър. тук е Това много е жалко. супер лесно. Аз възпетейтвам сега, защото минах джъмпа. Браво. Рун! Да. Стига е. Сега, знаеш ли, виж какво? Аз твърде късно натискам спейса, това ми е проблема на мен, мисля. Аз като ти го минах на един път. Скайланд сега така му е малко да се прецака на една задача. Така, Скай ти тук на тя ще джъмпа ще изчакаме Skyland да дойде, защото Да, искам да видя... като минеш мапа, идваш за спектейтър, да гледаш. Да, не, аз го чакам него да видя коя страна ще избереш, ще ми е много интересно. Цъкни F1. Дали е тази, тази. Окей, айде, филмчето. Идваш ли? Идва. Идва. Имало едно Мини време. е от аз. Айде, от коя... Не го слушай! Никой не слуша. Избери сам. Да, той са уинър. Аз съм първи. И така, Злати Мастер Уинър. Браво. Обира диамантите. Давай! Тук има ли PFP? Сега ще ви залаги. За какво? Аз бях първия уинър. О, мале, какви хубави неща има. Скайланд беше Аре, последния. остави ги, моля ти се. Остави ги в честа. Значи това беше нашия мап с дето. Да, смисъл това беше мапа. Да, IP на сервера ще бъде в описанието. да. Дайте всички да се съберем сега накрая в началото на... Мапа. Чакай, аз да излезам вънка. Добре. Ама всички отвънка. Ево, окей. На входа, Крипър, на входа. Бай. Айде така, хора. Елате така. Тук. Елате тук. Чакайте малко. И това ще бъде всичко от този Чакайте, клип. елате се сетете така. Не в петайде. Снимаме. Чакай. Елате всички де. Аре бе! Абе! Крипър остави го, айде, остави го Крипър. Чай малко. А той ми пречи, аз ще снимам него место. О, верно. Крипър, аре, махни се, бе. Окей. И хора, това беше всичко от нас. Аре, идваш ли? Клипа. Така. Това беше всичко от нас за този клип. И айде, чао.